За да се уши една бебешка блузка, са необходими 4-5 метра плат. Колко блузки могат да се ушият от 48 метра плат? Значи това, което ни питат, е колко пъти 4-5 се събира в 48. Защото 4-5 от метъра се прави една тениска. Значи ще трябва да разделим 48 метра плат. Ето така, 48 ще трябва да разделим на 4-5. Но как да стане това? Как се дели на дроб? Можеш ли да си спомниш? Ами това става, когато умножим по реципрочното. Но тук виждаме, че 48 само по себе си няма знаменател. Затова нека го запишем под знаменател 1. Ето така. Ще кажем, че то е равно на 48 първи. И сега нека напишем реципрочното на 4-5 и да умножим по него. Реципрочната стойност на една дроб е стойността, когато разменим местата на числителя и знаменателя. Значи ще имаме 5 четвърти. И сега остава само да умножим. Ще получим доста големи числа, така че е добре още тук да съкратим на кръст. Ето тук ще разделим 48 на 4. Ще съкратим тези двете. В знаменателя ще получим 1, а в числителя 48 делено на 4 прави 12. Значи, за отговор ни остава 12 по 5, което прави 60. 60 бебешки блузки ще могат да се ушият от 48 метра плат.